Ще играем на игра, ама моята братчетка ще играе, защото аз снимам. Ето я, абонирайте се за канала за нас. И ето, показвам, тук снимам. Снимача снима, ето колко. И ще да покажа на хората колко приятели имаше. Тази. На мене ми е много трудна хора. Така хубаво ли ти? Да. Ще така да покажа целият екран. Ето, как се вижда. Тук зарежда се, тук не знам какви са тези неща. Да, на мен не ми излиза така, защото аз съм най-бална, като един охлив и като една мравка съм. И аз се взимам на ръце на Брухреве. Да, хора, абонирайте се за втора част на Roblox, да играем на Брухревен. Айде, бе. Зарежда се там. Ето така. Абонирайте се за втора част. Ето лодинг. Чувате ли, хора? Ето, гледайте какъв мустак има този бе. Ето вижте, хора, ето сама дето скачам. Вижте, сте краб казва. Вижте, много хубаво миечи. Искам да го взема. Ари, хора, сега как... Да, ма не можеш да го вземеш. Ари, хора... Където показват стрелките, трябва да вървиш. Ари, хора, сега следваме стрелките. Леко минавам той, тискаме. Хора, абонирайте се за канала за втора част. Вижте как съм присъединена. Това ми е най-трудното на света. И там на някакви огнени топки ми е много най-трудното на света. Не мога да го мина. Това много ми е лесно. 5. Майка! Добре, хора, ще бия малко. Хора, почти го минах, като Ивка говореше някой друг. Вижте, хора. Извинявайте, защо не може да снимам. Защото ще бият аз, мама. Вижте, сега берем този ключ, не знам как се казва. Не, това е такова отвехка. Нещо отвехка ли беше? Тискаме, после слизаме долу. И тук ако искате е този мустак, дето пради. Да. Сега се мучами. Пради, айде, бара си на гъза, айде, после си бара косата. Ивке, и после хора, натиснахте той нещо, чуете нагоре на стълбите. И после чуваме тук по тия. Ама ти не гледаш ли, че падне, ма ще убим? Фаната много хубаво. Спи, кла. Така хубаво ли? Ивки, ти ръката ми снимаш. Не ти снимам ръката. Вижте, хора. Ето го този мустак. Ето го мустако. Алап. Видяхте ли как го излажахте? Сега се качваме бързо горе. Тук има такива камери. Какви камери? Такива. Това, ако забелязвате, това е кружката. Ето, вижте. Моята приятелка се включи. Къде? Аз не видях нещо. Да, не видях. Ето, бързо минаваме той, да не падне. Хората много ми кефи, дето така минава, много ми кефи. Не, на мен има кефи. Ала на мен има малко трудничко тук на полица. Вижте. То съм най-бавната на света. После тук. Сега сме по тези туалетни. Сега на втората аз знам. Виж, тук е някой нос момичи. Чакай. Без да исках той направих. Не, нямаш пари за такова. Тук. И тук много мириш Майко, зелено има. Дето полицай пради. Айде, отивай да се реши. Тук на манички. Той последното стана. Да, ето, взимаш това сега. Айде, купаеш. И сега ще би лавата. Не. Ето, това е малко трудничко и аз го минах. Кой ти каза, Ивето? Кой много ти малко трудничко? Малко не е трудничко. Има там някакви столби сега. Те са най-милесни. Ето тези столбите. На мен ми е най-трудните. И падна в фото. Много хубаво.
Ходи се до туалетна, ма. Хора, ходи ми се до туалетна, ма. Не мога, трябва да снимам. Минах Теди, ама цялото ви, трябва да го миниш, защото трябва да правя цяло. Хора, като Ивета говореше, аз го минах. Сега то тук. То е много страшно, нещо не иде. Найде? Това е най-трудното на света. Тия. Падна ли? Не. Ами хора, пак влизам тук. Много бързо скачам и... Да. Опа. Сега много бързо. Хора, ако е така, много е тъмничко. Така ми камерата, не знам защо, но... Чакай да направим по-светъл. О май гад, Бате Сандев, чакай. Бате Сандев. Хора, абонирайте се за и Бате Сандев, ако го знаете. Като Ивета говори, аз го минах. Ето го. Теди, стай малко. Няма,